като венчавка, тук они викате, кто бил сам веридба. Ей, сега, дали ме разбрате да бя тук да душа Бачирто, Денко, они по-убаво, че ви обясня, що треба и как треба се направи. От ония так стоя невест. Знаеш, сега имаме сватови, имаме невеста, имаме ситце това собрани, молим кадарот. Его Костадин Мизекакис е лада. Ай сега, че ги молам и другите, еле по еле не се представят. Аз съм Пламенчо Спарухов, Татарчев, приватническия бизнесмен от Пловдив. И аз съм Сърбослав Югич Църногорец, приватни херои из Левана. И аз се зовем Азимия Лети, индивидуални произвърши драч у хороскоп за малто превозник. We are Umprofor, sex and drugs and rock and roll. Yes, yes, rock and roll. Ай се си стайнт, одма. Море невесто, гледай ги. Ти века малечка ми изгледаш, ама... А вие за толците, гледай ги колка ви се чува. Въд се машала. Пу-пу! Ау... Я си лета на плука, трога, че извини. Сборът ми бе за невеста мала е. Малечка е. Мала, мала, ама достоинствена. И честна. А Бога ми и почтена. Се кажи ми право, еднаш онадена си, малко си трудничка. Ама еднаш, жони еднаш, шовик. А? Сори, ама се стори, сега шо да правим? Стенограмче, дай им се разберем. Значи, шо имам за шан тук. Джамборовица, направим работа, ама некои се погодим, се разберем, шо да. Бугар, е ли ово твой език? А не, не, този е мой език. Извини, там че ме молам без лига вешки. Сега, че го прочитам законот за брак и не се кирте Тош Петров, още е ерген така да че нема амадмани за ваа работа. Море, не доте ли кои част не има сватбата, бе? Камерман, некой да... А, стево ли го не доте? Ако дето и филми има снимено, че го биде него. Вака, закон за брак, сега че прочитам одредби от закон. Кај закон? Шо ми требеше матичар да скурдисувам златно, да се бе поп до сега бакнира ка пари, шо че се бере? Е, слушайте вам сега, член прави. Закон за брак. Брачите, другари, дужи се да се помагат еден на друг, шо значи да не се отмагат еден на друг и да... по-често да бият еден върз друг, сакам да речем. Е, сега вак, член втори. Да си идат еден ка друг, шо значи да си имат и идим и дойдим. Член трети, да се помагат еден на друг, што значи да се имат... Дайте го, дай ми го. Дали, мислам, да се разбравя, нели вие, членове, мислам, да се ясти. А сега, че го прочитам след четвърти, у кой ще се вика, дека да не се разправят за межите, што значи да се нема тръж, не дай, со еден сбор, шо е мое, мое, шо е наше, твое, демократски, како беше и до сега. Член пети ембарга, да нема у случай на спор, да не си ги вадат очни суровиците. Во Европската заедница, таму че се решават сите спорови. Кашо треба, кашо рек демократски и максимално цивилизирано. Молим, сега че ви поставам неколку праќа, сега че ви поставам. Да не сте роднини случайно. Господин матичар, аз съм братовчет. Хе, вие бугарите сте или браке, или братучеди, по потреба. Тоа веќе ви премина во карактерна особина. Добро, добро. Сега треба да ми кажеш, дали доброволно стапуиш у брак невесто? Да. Може не е важно, ама да ви кажам, кој ќе земе невеста, де тој е негово, кога ше биде, тоа трудно е. Друго беше зборот, невеста. Дали ќе го земе своето име, туѓо име, или ќе придодае у заграда, Скопје ќе напише у заграда. Ке си го задржам името што го носам од дедо и прадедо. Охи, охи, не може, не може. Бре, балканец, бре. Види го ти него. Не може, не може. Гледате ли, сака ембарго да ставе.
Господин Матичар, не е важно как се казва. Аз вековна обичам. Мерси. Шта мерси, бре? Шта има, бре, ти да я обичаш? Види се какъв си ружен, ко фактура за угъл си, ко позив си за войско ружен. Има я да я узмем. Па ако треба, нека се зове и Вардарска бановина. Бугар уедан. Господин Умпрефоров, ти виждаш ли това? Виждаш ли ти това? Какво стои си мърчиш тук? Ало, ало, бездържавни, междунационални, балкански судриче, мол, не може, не може така. А? Аман па ти, нищо не разбираш. Гамоти палегия, ре балакас, палегови да ме та кедрия гайдуни на Югославия, бе, пу! Буразеро, бе, где се ти налазиш, бе? Причай сръбският, бе, цел свет разумеш, тая ово, бе? Нет, алло, алло, среди ли колега данас Марка? Упрефорис, то ставят за тебе 120. Добро, колега че се узме? Хочу да казвам, важно е да е некој од нас узме, а зимет се му се лако договорите. Аз протестирам, господин Матичар! Какво е това непринципиална коалиция, господин Матичар? Па тие искат! Па тие искат! Да вземат Бетония, Българки! Сън! Искат! Кайдури! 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 Мъжна ще ти дойдат там, да знае! Тичко ще ти има подписат, да знае! Мамката мъжна! Кайдури! Дай световите, интервенира, айде, бързо! Абре, Македонче!